Боже, за какво ти е спирала без цвят? Ще ви кажа веднага. И на сутринта кожата ви като бебешко дупе. И дърпате на мацката косата. Хоп. Второ, че не струват като един кон. Днеска ще разгледам една много голяма и супер яка пратка от HeyStyle. Ако не сте пазарували оттам, сега е времето, защото не знам като въведат новия закон с 3 евро на всеки един продукт, честно казано, няма да е за много нафайда, но пак ще е по-евтино от България. Започваме с по-голямата кутия. То всъщност някои от нещата са доста големи, така че обаче ще трябва да си взема секунда. Така вече може да продължим. Взех направо нож, защото нямаше да стане и с ножицата. Сега ако не стане и с това, вече не знам. Добре, де. A few moments later. Добре, успяхме. Първото нещо всъщност е серум за лице с витамин С, като съм се опитала да намеря доста активен витамин С, тъй като знам, че кожата ми първо го понася. А и второ, изглежда много сладко. Ей такава бутилчице. Искам да изчистя, имам пигментни петна, даже в момента ми е тук долу на брадичката, тъй като имах активни пъпки за пореден път. И бутилката между другото е стъклена. Доволна съм, ще ви кажа после дали има реално ефект. Аз имам белези всъщност по цялото лице. Не знам дали се личи, мисля, че се личи, предполагам. Които също искам да третирам. Само две неща всъщност съм пробвала от цялата тая пратка, друго даже не съм го отваряла. Първото е тази спирала. Като въпросната спирала реално няма цвят. Ще си кажете, Боже, за какво ти е спирала без цвят? Ще ви кажа веднага. Миглите се преповдигат, особено ако ползвате преди това кърлер. Извивачка на български за мигли. Взела съм си ето такава. Да, хубава е, обаче не видях, че е малко неудобно от гледна точка на това, че се извиват миглите сектор по сектор. Тоест, ето такава форма, т.е. не на цялото око, на половината да кажем. Трябва да го правите 2-3 пъти на око, но въпреки това извива страхотно и вътре в комплект има две такива тапички, които се слагат. Резервни, т.е. Така че от тази точно съм супер доволна. В описанието ще ви сложа или в коментар ще видя линкове към всички продукти. Но със условието, ако са налични, не знам, ако някой от тях вече тотално ги няма или са изчерпани, тогава ще ви кажа само имената и съответно ще трябва да си ги намерите сами в някакъв друг сайт. Та от тези две неща съм наистина доволна и в момента няма да се личи сигурно. Имам само тази спирала прозрачната заедно с кърлера, т.е. миглите ми изглеждат преповдигнати и все едно наистина има мигли. В реалния живот аз практически нямам мигли. Защо? Първо са прави, второ са къси, реално не се виждат практически. И затова наистина, поне за мен, това е супер яко нещо и ако миглите ви са дълги, тогава ще е просто страхотно. Другите неща са два еднакви продукта, т.е. това означава, че съм ги пробвала и са наистина страхотни. Това е очна линия. Момичета, просто си правете скриншота, защото е вълшебна. Самия писец, не знам какъв е, нямам си на идея, в България такива не съм срещала. Буквално няма как да сгрешите с очната линия. В смисъл, рисувате се едно с такъв прецизен маркер, така да го кажа, с който няма как да объркате нещо. Сега ако почнете така да мажете, нали ще се омажете естествено. Но поне според мен, аз съм с две леви ръце, това е супер готино нещо и много лесно се рисува, като моят цвят, който аз съм взела е 03. Мисля, че се водеше черно-кафяво, но като видите 03 реално номер, това е моя. И да ви го отворя, той е просто черен писец, смисъл, виждали сте, не е нещо интересно. Така, продължаваме с другото. Това не помня какво беше. Трябва ли пак да режа? Не. Това е някакъв серум. Това е серум с азелинова киселина. Ползвала съм серум с азелинова киселина. Има ефект, като съм ползвала 20%. Тук съм решила да взема 10%, тъй като съм взела друг продукт с по-висок процент, с който реално ще го съчетавам. Ето така изглежда. Марката е Nine Less. Значи всичко е корейско, тук имайте на предвид. Чисто визуално е много сладко. Сега, но реално е важен ефекта. А за ефекта вече ще ви кажа, като ги поползвам малко, ще направя едно допълнително видео с ревю. Т.е. на всички продукти вече като ефект. От кое съм доволна, от кое не съм доволна. Така, този крем съм го ползвала на Mary May. Изключително хубав е. Дали ще мога да те отворя?
изключително хубав и всъщност затова съм го взела и втори път, тъй като има така плътна консистенция, все едно буквално навлажнява кожата отвътре. Боже, стана работата. Не знам защо ги правят някакви кутийки много трудни за отваряне. Даже имаше и лъжичка, забравих за това нещо. Променили се. Е такава мъничка, не знам дали се вижда лъжичка. Крема изглежда по този начин. Обикновен жълтеникъв крем, има лек жълтеникъв оттенък. Не знам на коя съставка се дължи лекия жълтеникъв оттенък, но е изключително приятен. Буквално прави кожата като кадифе. Не мога да кажа реално в дълготраен план, защото според мен това вече е въпрос на клинични изследвания. Моята кожа няма някакви, кой знае какви неща, които да са супер зле и да мога да видя някакъв наистина много силен резултат и ефект като цяло. Но имайте на предвид, че самите кремове като цяло са поддържаща процедура. Не очаквайте никога някакъв наистина огромен ефект. Може би освен тези, които са с по-силни третиращи съставки от типа на ретинола. Да, ретинола наистина има силен ефект, особено върху леки мимически бръчки, върху петънца, някакви такива неща. Така, това приключихме. Другото нещо е тинт. Сега ще му видим цвета, само ако успея да го... тук си има такова за отваряне. Така, не знам дали съм оцелила цвят. Преди време бях взела такъв, само че на Essence и бях много доволна. Така, само да наклепаме някъде. Сега ще ви покажем лек оттенък, да видим какво ще се получи. Сега ще го размажа умишлено. Добре, цвета е много лек. Сега на ръката е малко стана по-силен. Ето тук е цвета. Да, мисля, че се вижда. Реално може да се слага както на бузките, където ще го ползвам аз, но основно съм го взела за устните ми, тъй като по природа устните ми са изключително бледи. Не обичам и силните оттенъци, търся нещо просто да предаде естествен натурален цвят, без да е с ефект на някакво много силно червило. Така, това е продукт, който го има в още един. Някъде навътре има още на опаковка. Това е обикновен, ще си кажете, молив за очи, кафяв, но рисува изключително приятно, не трябва да се остри и го ползвам за запълване на водната линия и леко издължаване тип очна линия, когато искам много лек грим. Това е също топ попадение, поне за мен наистина много ми харесва. Между другото, преди бях вземала този молив за веждите и правише веждите страхотни. Разбирайте, питали са ме хора, които работят близо с лицето ми, примерно са ми правили мигли. Не микроблендинг. Дето ти удължават миглите, забрах как се нарича. И са ме питали да не биде микроблендинга. Тогава все още нямах. Тоест този молив наистина беше много хубав. Обаче след това си поръчах още веднъж такъв. За мигли, за вежди, извинявам се, за вежди го развалиха. Но за водната линия е страхотен. Не знам какво стана. Конкретно на веждите вече рисува се едно някакъв маркер и на мен не ми харесва. Така че ако искат нещо за водната линия, това е много хубаво. Продължаваме нататък. Това е спирала, която поръчвам за втори път. Спиралата не е нещо вау. Обикновено начална спирала, но плюса при нея е такава е тубичката. Няма да отварям, тъй като все още има една опаковка и не искам да влиза въздух реално, да я замърсявам. Спиралата е хубава с това, че дори да плачете, дори да попаднете под вода, дори да влезете в морето, нищо с спиралата ви няма да стане. Разбирайте, че дори с маслени продукти няма да може да я махнете. Ще трябва някакъв специален продукт, при нас я махам. Единствено съм намерила Nivea мицеларната вода, която е двуфазната. С нея успявам да махна. С нищо друго не мога да я сваля. Буквално става като цемент на миглите и мен това много ме кефи, конкретно за летните периоди, когато е много жега, когато човек може да се насълзи от слънцето и така нататък. Готино си е, наистина, ако знаете, че очите по принцип сълзят и повечето спирали се размазват в интерес на истината, дори на някой, на които пише водоустойчив. Продължаваме с другото пюрито. Значи пюрито е марката, която изключително много харесвам. Тук пак има стопер такъв. Само да го махнем. Хоп, мисля, че успях да го срежа. Така, това като гледам формата е някакъв серум. Успях, дрънци успях. Значи, аз ли съм саката? Ме е страх, че ще се порежа накрая. Добре, сега ако отворим, да, стана. Така, това е серум, само че не помня какъв. Серум с центела. Това е реално значи успокояващо. Видите ли центела, ако е активната съставка? Тя е успокояваща, помага да се възстанови кожната бариера и на мен поне такива неща много ми трябват. По някакъв път чувствам кожата си много пъната, суха и именно искам такъв... То не е увлажняващ, точно...
Добре, нещо базово. Да кажем, че това е основа базова, която според мен всеки трябва да има. С другите активни съставки, то мисля, че нямаше кой знае колко тук, ако не се лъжа. Но основната, както ви казах, е центела. Не съм го пробвала точно този, така че не мога да ви дам отзив, но нещата на пюрито, които съм пробвала, даже тук има един крем, съм си поръчала още един, който съм пробвала, сега ще ви покажа. На мен много ми харесват и основното нещо, което най-много ми харесва при тях, първо е, че има ефект естествено. Второ, че не струват като един кон. И третото много важно нещо, поне за мен, е, че съставките са максимално изчистени, доколкото може все пак да бъдат. Няма някакви агресивни съставки, които не бих искала да слагам на кожата. Така, другото нещо е крема, за който преди малко ви споменах. Така, тук поне се отвори по-лесно. Те са му сменили между другото с опаковката не състава. Но плюса, който е, че са го направили от 80 мл 100 мл. Да, 100 мл, затова просто вълшебство. Това може да си го мажете навсякъде. Това е просто невероятна маска. Води се нощна маска, т.е. слагате се, мисля, че като последен. Аз се слагам като последен етап от грижата за кожата и на сутринта кожата ви като бебешко дупе. Просто наистина невероятен продукт. Това ми е must have. Нещо, без което се старая да не оставам. Но в интерес наистина да бях останала без нея за около, може би, месец. Но поради други причини, тъй като я нямах. Тук в България продаваха на 2 пъти по-високи цени имаше. Значи, абсолютно същата маска, оригинална, в YesStyle и в друг тип корейски сайтове на много по-ниски цени. Тук ги продават наистина с огромно оскъпяване. Така, това са пачове, обикновени пачове, които не съм ползвала, отново с на марката Purito, с цел, когато ви излезе някаква пъпчица, идеята е по-бързо да махнат възпалението. Дали работят? Не знам, имаше хубави отзиви. Ще ви дам и аз моят отзив, като ги пробвам реално тези пачове, но се надявам да не ми се налага. Че последният път ми се наложи 2 пъти да търпя такива проблеми и наистина не е приятно. Така, това нещо също съм го ползвала. Сега ще ви го покажа. Мисля, че всъщност на предния път, като ви показвах продукти, които съм си поръчала, го имаше пак, но не съм сигурна. Така, вътре в комплекта имаме чечица, която лично аз не ползвам. Не, че не е практична, не, че не е удобна, мека е хубава, но аз обичам с една друга да ползвам. Тази е по-скоро travel вариант. Това всъщност е... Това е едно съкровище. Това е бронзър. И хубавото при този бронзър е, че придава наистина естествен цвят. Има бронзъри, то в по-голямата си част, които правят кожата някаква... Не знам, в смисъл цвят, който не е отвратителен. И не ми харесват. И отделно голяма част от тях се блендват много сложно. И това също е огромен минус. Не искам по 2 часа да си играя, за да си блендна бронзър. Боже, забравих думата. Искам така лекичко просто да сложа, да се получи все едно съм целуната буквално от слънцето и да си тръгна да си върша моите задачи. Не обичам да се гримирам дълго, по някакъв път просто може като изключение да ми е кеф да се мацотам 2 часа, но това е просто като някакъв ритуал веднъж там на 2-3 седмици. В большинството си през повечето време искам да седна, за 10 минути се гримирам и да тръгна по своите задачи. И това е идеалният продукт. Така, тук вече повече няма нищо. Това е всъщност абсолютно същия молив, който ви показах преди малко, така че няма спираме на него да ви го обяснявам. Това също е много хубаво. Това реално е... Сега ще ви покажа. Това е извивачка, която е много малка и това може да падне, между другото, цапа. Не знам защо цапа. Отзади трябва да спуснем ето това. Има капачи. И с това капачи едно надигаме ето така. Извивам миглите. Отново тази част е много малка. Не знам защо е направен така. Явно в Корея го харесват по този начин. Мисля, че повечето бяха така. Но също извива брутално миглите. Поне за моите късички. Сега всеки трябва да се прецени. На мен много ми харесва. Повечето извивачи, които съм купувала тук в магазините, мас-маркетите разните, не ми харесват, извиват много малко, много бързо пада самото извиване на миглите, не е моето. И ето такова нещо, води се гребенче, се едно за мигли. Т.е. когато си сложите някакъв продукт спирал, разбирайте, да ги разрежете, да ги разделите, ако обичате по-естествени, а прямо спиралата ви малко сплъстява. Така, това е следващото. Тук почти приключихме. Остана ето такъв молив за устни. Цвета е Мателип 03 цвета. Сега, тук хубавото е, че вътре имаме не само молива, който ми харесва, не е нещо вау, в смисъл хубав молив, не знам всъщност колко е устойчив на времето. Преди малко съм сложила съвсем леко по контура и ми хареса цвета, но вътре има и острилка.
Да, хора, ето абсолютно обикновена малка острилка, но това е гениално, защото не трябва да се търсиш острилката, знаеш, че имаш острилка и съответно направо може да я сложиш даже и като капаче, вместо капачето на самия молив, да си я мъкнеш със себе си. Не знам, поне на мен това много ми хареса, малък, но приятен наистина бонус. Цвета мисля, че го казах, но да, 0,3, като марката е Pudair. Не знам дали се произнася така. И между другото сега видях бардака зад мен. Не е нещо нормално, по някакъв път го има, но в момента го има, защото събирам багажа за къмпинга. И очаквайте, или всъщност вече ще излязло видеото, може би за къмпинга първата част, тъй като ще е цяла поредица. Не знам кое ще е първото, или това ще е първото, или за къмпинга. Така, продължаваме с... чакайте да ви покажа отварянето. Тази маска отварянето е едно от най-сладките неща. Значи, ето опаковката, като марката между другото е Елизавейка. Така, хващате и дърпате на мацката в косата. Хоп! Така. Вътре имаме малка маска за коса, ето такава. Имаше супер много положителни отзиви. Моята коса е пореста и обикновено изглежда просто като буклук. В смисъл отвратително изглежда се едно. Сещате ли се, имаше барбита, като ги оставите дълго време да поседят, примерно 2-3 години мине, едно време и косата им ставаше една така суха, гадна, така ми е косата, ако нищо не сложа на нея. Така, тази маска се води именно възстановяваща протеинова маска, като размера, не знам, ми се струва, че е 100 мл, обаче не мога да намеря, защото всичко е написано на корейски, на китайски, не знам всъщност. Дали е хубава, не мога да ви кажа, дали ще върши работа на моята коса, дали тези отзиви са реални. Както казах, ще ви споделя в отделно видео абсолютно за всички продукти отзиви. Кое е хубаво, защо точно ми хареса и така нататък. Ако искате нещо такова да си купите или да опитате, да си прецените. Така, останаха малко продукти, ето в тая чантичка. Като пратката между другото пристигна на 2 пъти, т.е. първо дойде малкия кашон, после дойде и тази опаковка, която ви показах. Така, първото нещо тук е една маска, която тук беше много вайрал, като цяло в света беше много вайрал. Не знам дали е хубава. Няма да ми е първата маска, ама реших да я пробвам и нея. То всъщност тук е тук едно от най-удобните неща е опаковката и че не трябва да бъркаме някакви неща, тъй като маската е глинена. Така, има една тапичка. Така. Ето това представлява маската. Само секунда. Ето така. Мисля, че се вижда. Реално абсолютно обикновена розова глинена маска. Сега като ефект не мога да кажа дали е обикновена. Казва, че е много хубав ефект, че кожата става наистина много приятно след нея. Слага се, мисля, че за 20 минути, ако не ме лъжа паметта. Я да видим. Не! Това е много хубаво. За 3 до 5 минути се държи на лицето, което е супер приятно, ако бързате и искат някаква грижа за кожата да си направите, примерно преди нанасенето на фондиотен или биби крем, тъй като кожата не е подготвена предварително, поне моята, изглежда отвратително, подчертава несъвършенствата, наистина изглежда като маска, дори да е хубав фондиотен или биби крема. Ако е хубава тая маска, ще е супер яка, защото повечето маски трябва да ги държим по 20 минути, че дори по 30 имало. Супер, много съм доволна вече за това. Между другото е тази маска за коса, пропусна да ви кажа, че повечето маски пише, че се държат 5 минути. Тази е 20 минути, от 5 до 20, хайде, нали, има луфт, но това означава, че според мен е по-дълбоко възстановяваща косъма, т.е. много по-хубаво ще го укрепи. Поне чисто визуално. Така, тъй като сме на тема коса все още, ще ви покажа, това е чудо. Всичко пише на корейски. Тази маска имаше страшно много хубави отзиви. И тъй като, както ви казах, косата ми е гадна последно време, реших да я пробвам. Води се премиум възстановяваща маска. Всичко е на китайски, нищо повече не мога ви кажа за нея, освен че е 230 грама. И искрено се надявам да е хубава, защото си постригах дори косата, за да си я махна уж гадното кератиново останало нещо на косата ми, където имаш още такъв състав. И въпреки това косата ми в момента в трагично състояние. Така, следващото, което виждам тук е... това е пяна за премахване на грим. Тази пяна съм ползвала тестер от нея. Отвори се. Тестер от нея съм ползвала и наистина много ми хареса. Той е с малка опаковка, не че тестер. Пътник. Тя е доста голяма. И много е хубава, като под хубава визирам, че е нежна. Има такива, които ползвайки ги, после кожата ви остава суха, опъната и на мен ми е много неприятно.
При тази при тази пяна слагате си мъничко, като грахово зърно на ръката, с мъничко водичка насапонисвате, миете се лицето съответно с нея и всичко приключва. Може да сравните своите задачи. Кожата ви не е суха, поне при мен, ви трябва да видите за себе си. Не ми е суха, не е опъната, като тук пак има центела, може би и заради нея между другото, тъй като доколкото знам, центелата е такъв продукт, който не позволява именно кожата да става неопъната. Ако някой ме поправи, няма проблем, може да напишете в коментарите, може да греша за някои съставки, не съм чак толкова нати с косметиката, старая се да уча все още. И имаме още два продукта. Така, първия всъщност ви намекнах преди малко за него в началото на видеото, е серума с ниацинамид. Тая съставка винаги я произнасям адски трудно. Така, сега да видим как изглежда. Мисля, че е стъклена бутилчица. О, този е много сладък. На Джимисо. Джумисо. Тази марка не съм я ползвала още. Значи умишлено не ги отварям самите серуми, защото имам от някои неща още малко, макар и не на същи марки, нали? За да си ги доизползвам и да не влиза вътре въздух, тъй като срокът на използване започва от момента, в който сте отворили реално продукта. Но ще ви споделя за всичко. И последният продукт, който ще ви покажа, е още една изключително вайрал маска, която исках адски много време, обаче тук отново струваше като крило от самолет. И реших да си взема тая маска, също естествено от Yes Style. Въпросната маска е на Medicube. Марката е много вайрала като цяло, не само продукта. И при нея характерното е, че се слага на лицето, оставя се, мисля, че за 10 минути ли беше? Момент само да видя. Само, че не мога да... 15 минути тази се оставя. И става като тънка, отлепваща се маска прозрачна. Идеята е, че отдолу кожата ви става буквално стъклена, такава много приятна, нежна и отново първо е подготвена, ако искате да се гримирате след това. И като цяло се постига този модерния в момента Glass Skin ефект. Дали е така, не знам, но ревютата за нея бяха брутални и имам големи надежди. Това, хора, беше цялата ми пратка. За някой може да не е много, но за мен е много. Харесва ми, доволна съм поне на първо четене. И ако имате някакви ваши любими продукти, които ви харесват, искате да ми препоръчате, може да напишете в коментарите. Ще съм ви благодарна, защото се търся още някакви готини неща, които бих могла да опитам. Последно време бях спряла да ползвам като цяло косметика, грижа за кожата. И наистина видях негативен ефект на кожата ми, се връщам обратно в моята рутина. Тоест, нито да прекалявам да си претруфвам кожата с 30 продукта, нито все пак и да спирам да се грижа за нея. Благодаря ви и до скоро!